Нещо тази година много гладно това. Когато ще го видите в успех. Добро на бебета! Нещо да това е за мен. Толкова ги обичам с тия групи. Та го я активизирам. Ами, никога не съм ги показвам. Ани бе всеки по, не го пропускайте всяка година. Видам да е това. Вижте хората, какво се случва.